Остава аз взял съм Лимон 18 или в скоби Лимончо. И сега тук сме с компа 09 и ще ви покажем колко може да развием за един ден. Или за... не за един ден, но за... За няколко... Да, за едно-две игрането и ми върви с 18-17 FPS. И като погледа нагоре се дига на 20 понова. Тъй... Сега... Дай ми кирката. Здравейте хора, аз съм компа 09 и спине Лимончо. Какво става? И сега ще имаме Skyblock. Колко ще се развием за не знам си колко време. И аз вижте, аз съм майстор. Аз ще направя пътечка, където може да се спалват монстъри. Аз ще го поушурям. Може ли кирката? Да. Мерси. Няма проблем, че е изхабена до край, май. Ако имахме още една кофа слава, може да направим още един генератор, защото имаме 2 леда. Да. Сега ми върви с знам колко си FPS. Ми горе ти показва. Да, с 120, ама... И снимаш. Ама 100... Ама като снимам, нали трябва да е червено? Да. Пък то сега не е червено, какво започна? Здравейте хора, аз съм... значи това е от лимита сигурно. Не. Откъде го стигли? От лимита е. Откъде го стигли? Това е голям лимит и имам пак. Здравейте хора, аз съм компа 09, сме Лимончо. Да. И не знам колко пъти го казвам това. Просто започни да го снимаш и после можеш да конвенцираш. Ти си на силен компютър. Да, това си на силен компютър. Дай ми търа кабелство. Да направиш кирка. Да. Дай ми две пърчки. Да се направи с кирка. Да. Raw face. Аз не ми дава сребрената, просто и се прави хубава. Ей, тя на кабелство. Да. Добре, че се появи. Добре, това тук... Това си беше моя кабелство. Като го копаеш с каменна кирка, нещо е тронато. Да знаеш. Добре, така е възможно малко така с спална монстърчета. Нямам дърво. Are you serious fucking killing me? Добре, че игра с шейдърс. А пък аз пък сега не ми е пуснат Майнкрафт и... Не, шегон са не играе с шейдърс, защото шубания ми компютър не му поддържа шейдърс, а на Николай може да му поддържа и да се снима с шейдърс като будилчо. Само където, че не снимам на английски. Опс. Йоч! Опс! Ей, как пък сама се измъкна? Аз съм про, кой искаш? Ей! Ало! Франция! Добре. Много си гаден! Пак ли умря? Не съм много аз, това съм чул. Аз не убивам така нещо. Да, само ония път деца съм бедна. Сам видите му удари и аз бърках копчета, защото бях притиснал F5. И сигурно пак спрях да снимам. Ами там къде ги запаметях, може да провериш моите момче. Не, всички ми каза, аз не знаех. Какво стана тук? Чика зада. Пак ти Лимончо, колко е голям. Сега пак започвам да снимам. Или го прави на части.
Добре, чакай, хора. Значи сега той ще го бутнем. Какво ще путнеш, бе? Не, гледай! Гледай сега, сподели се екрана набързо от клипчето да му покаже така. Шат, идам в тирка! Шат, бе! Шат, какво не? Трофейс! Уа! Проклета си! Иди се. За колата ми, бе? Шит! О, шит! Проклета си! Как така, бе? О, кирките ти паднаха тук всичко. Чай ще го става в това. Не ме убивай, защото кирка е в мене. После ме убивай. Дей пиши слън, защото така ще умреш. Чакай, бе, ще чакай малко. Както виждате, лимонче се самоуби. И пак се появи тук с написи слам, аз го чакам много ясно или се появи отдолу водата. Или пък ще го изтрах. Глишнат съм! Не мога да удариш, аз съм глишнат в честа. Ой! Исланд! Как така? Взех ти меча! Какво се вземал? Я поставя пак. Чакай да сеем саплинга. Ай, майка ти, какво майка ти? Ай, фанах се. Няма да умра. Напротив. Ще спря водата. Ми спря, бе! Някакъв проблем. Къде се качва? После не знам. Ай, че. Пада! За кой му то да... Първоначално. Долу! Ай, шаш! Чакай, Адио! Повече инфо, посетете ми сайта. Ай, само мела. Само ела. За повече инфо, посетете ми сайта. За повече инфо, посетете ми сайта. Рекламки. Не. Убиха ма. А ти да не играеш Survival Games, убиха ма. Чакай, яш ми го. Леле, чакай ми ще... Падна, добър съм, аз съм добър пето. На 2 сърца, брат, сега ще умра. О, Компа 09 е як. О, положих си втори меч. Браво, на тебе. Ай, падай там. Оу, help me. Лимон 40. Той бах слепия си. Къде си, бе? Колко пъти минаш през мене? Ама аз не да виждам. Аз седя и не ме виждаш. Да. О, видяхте вече крещи. О, Компа 09 го цепи, ма. Той се казва Николай. Ей, това се готви. Не, шегувам се, казвам се Иван. Ей, не се казвам това. Значи това се плана. Давай. Падни в лавата, момче. Няма как да плана, аз съм PvP маниака, бе. О, пак съм глишнат в честа.
О, чо се не взимаш? Мама, ти имам пръчки! Исках да тлона! Сексуален маняк, стай, ма! Стай, ма! Няма малко. О, как се самовесамите пъти. Йоо! Да не взема с меча така, да не взема диаманти няма меч, ще станеш на газе. Ооо! Още не се пътни се пътни. Йоо, ча. Кой ще вижте? Кой ще вижте? Какай? О, ето бих им падна. Как става тъй? Аз съм... Ще ми дава. За какво пусна лавата? Да се кача по нея? Да се кача по нея ли искаш? О, край сме него! Опа, не Я, бой мухал. О, шит! Какво стана, бе, младиш? Какво ме чакаш са горе? Мама ти. О, само... Майка ти! Ла. О, фок, знаеш как ще бия, не го Как ще ме биш? Смирах се на воля. Майка ти, какво? Не! Чакай! Какво стана? Ага, добре. И двата меча изгоряха и нямаш проблем. Проклето си, Лимончо! Изгоря, не го направя! Тя си ма бутала. Ти ме наричаш се кача полата, Аз съм проеш се кача полата. И се изгася после по водата. Това. Чакай да ида си взема макаронките. Спръчка ли, бе? Спръчка ли ще ме биш, бе? По сърце ми биш, майка ти. Пръчка! Чакай, лавата е пусната. Лимон 2. Лим 18 пола бяли от Ники 02. Аз знаеш, че бяга... Пусни водата, ти казвам тук, бе. Аз имам пръчка, какво си мислиш? Виж как бута пръчката. Виж как бута, бе. Виж, бе. Той меч, бе. Той направил кирка. Той меч там. Брадвичка, ще убя. Айде, падни сам. Да умреш. Да си жив и здрав. Да умреш. Правя. Бог та пази. Кондата разгази. Взими пръчките. Гличнах се в нещо. В дърво се гличнах. Знам, аз съм се гличнал в дърво. Не, аз съм отгоре. Имам и дърво. Бати малко. Май сама. Something got to do! Oh my god! Мистер Потато! Мистер Потато, стой сега нещата, защото си загубихме всичко. Поне имаме дърво. Поне може да забухте нещо. О, да! О, да, падни. Бе. Да. Чакай, ще взема кирката да пусна водата, поне да е по-яко. Не, това не е яко. Майка ти с кирка съм, бе! Опак! Не! Извън! Браво на тебе! Глей, само къбъл, едно къбълче остана. Не, кирката там. На бач никога няма намериш. Айде, лавище ще намеря. Ай, на бач няма намериш. Don't do this. О, шит. Чай ти помогна малко. О, не ми трябва. Скачам като за триумфален край на епизода. Благодаря, че гледахте, аз бях
Благодаря, че гледахте. Аз... Лимонче, който се прави лимонадки. Благодаря, че гледахте. Аз бях Лимончо и ай, чао. Ако искате да се абонирайте, линк ще има отдолу и айде, чао. Аз искам, ние ли го е? И айде, чао. То е пак.